Южна Калифорния. Отиваш там, където, там, където бях, там, където живеех, някакви безкрайно красиви брегове, Ла Хоя, това, това, делфини скачат, такива тюлени, нали, гнездят разни птици, това в едни приказни скали. Си каш, добре, бе, тук защо няма заведения? Защо няма кръчми? Защо няма думц, думц, думц? Няма, разбираш ли, няма. А то е прекрасно място. Само, нали, да се свършиш. И питам хората, те казват, защо ще има, нали, тези местните не искат това. Те искат да живеят спокоен, нормален живот. И казвам, а то не е ли? Те казват, не, всичко е, нали, тази махала си излъчва представител в общината, кмет. Има някакво заведение, имало е примерно преди заведение, сега те гласуват, че не искат, няма и то няма. Или пък има някакви кафета, които затварят примерно 7-8 часа вечерта. Тук там има заведения, които са стари, нали, те спазват някакви... Това е демокрация. Да. Имаше в Солана Бич, недалеч от там, където живеех, през 2009 година учениците събраха подписи, че не искат да се пуши на плажа, да се пушат цигари. Това го вкараха в общински съвет, то мина край. И не можеш да пушиш на брега на морето. Да. Просто не можеш. А тук в България, нашата любима Варна, отиваш, плащаш по 30 лева за чадър и насякъде детето ти като рови, вади някакви фасове. Нали, 2-3 годишни деца ровят... Живота им минава в ровене на фасове, някакви кофички тичат, ядат пясък. Разбираш, то е ужасно. Защото няма кой да упражни тази демокрация. Именно, искаме ли хората да има, да е така или не? Ми не искаме. Това е демокрацията. Не в партии. Някой, то е толкова смешно. Някой в Путинландия да ти говори за демокрация и да търси кусур на американците. Ако отидеш в Москва сега и дигнеш... Или напишеш мир, какво ще стане според теб? А мен ми е пределно ясно какво ще стане. Ако напишеш мир, очевидно. Нищо повече. Присъди, прибирания и прочее. Любопитно е това, което каза за енергията. Че наистина тези лица, свързани с политически теми, ако щеш, дори анализатори, дори самите политици, излучвайки тази ниска енергия, те някак си успяват да създадат едни чувства, които са много силни, защото негативните чувства са по-силни от позитивните. И когато предизвикат страх, оплаха в зрителя, то самото предаване става по-гледано и крайно емоционалният човек и зрител прави по-ирационални решения. И в този ред на мисли на мен ми е много сложно да опитвам да съм гледан в интернет без... да си служа с тези похвати. Защото сега мога да изкарам най-жълтото заглавие, да. Най-голямата простотия. Ако искаш да опитаме. И после пак ще се вдигнем. И после пак ще се вдигнем. Ами добре, ако искаш пък поговори, да кажем какво правиш в леглото и това веднага ще ми направи гледанията уникални. Въпросът е защо, нали? Защо го правиш? Кому е нужно? Кому е нужно това? Да. Добре, да така завършим темата за САЩ. Смееш да твърдиш, че нещата цялостно не вървят добре и там, така ли? Не, това е много подвеждащо. Да. Смятам, че либералния и неолибералния момент на мен ми дойде байгън, смисъл. Аз съм един от най-либералните хора, които можеш да представиш. Обаче... Да ти си почти бивш демократ, т.е. Да. Но и демократи, които познавам, също им идва, нали, байгън. Да. Но мога да видя крайности докъдето се стигна. Докъдето се стига всичко това. Да. С всички тези квоти в театри, в телевизии за чернокожи, за LGBTQ и така нататък. Ненужни. Аз имам приятели от целия рейндж. Нали? Да, да. И те го казват същото. Тоест, минаха се някакви граници. До там, че мой приятел гей, който е
театрал в Нью-Йорк, каза, ма ние сме вече олдскул, нали? Това, това, че съм гей, вече това ме прави. Не е достатъчно. Не е достатъчно. Да, трябва и да е черен. Ми, не знам какво имаше предвид, но каза, не, ти, това е, отдавна сме отвъд, нали? Аз съм вече старомоден някакъв човек, не знам. Ела в Клуб Лъв. Съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България и знаят, че ще я променят. Ексклюзивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица, за да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме, за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Ела в отбора. Само специално за нашата затворена група в Дискорд. Нашия Клуб Лъв е целият нередактиран разговор с Захари Карабашлиев. Мен ме спаси стоицизм. Кога беше това? Два въпроса от моята любима аудитория в затворената ни Дискорд група. Пиша прав. Сериозно ли бе? Да. Буквално. Трупам си кашони и книги. Купи си едно бюро, бе, брат. Излизай офлайн. Не се занимай с глупости. Просто... Допаминов детокс. Детокс, мен! Таланта, нали? Да. Говорим за това, че тази Америка, която е изградена на меритократизъм, а именно... Власт на способностите. Способностите. Е в страхотна опасност. Аз имам същите наблюдения и разсъждавам по същия начин като теб. Ти обаче като човек, който все пак си в България, няма как да не виждаш и местният проблем тук, че този неолиберализъм му се поставя едно страхотно голямо увеличително стъкло от другата страна. Да. И се получава едно така, бих казал, дори заблуждение на населението, защото те пък не са наясно и с позитивите на западната цивилизация. Да. За тях, за огромна част от нашите съграждани, в съзнанието е само джендъри, неолиберализъм и осиновяване от хомосексуалисти. Те така виждат Запада. Ужас. И... Как мога да го вижда така? Ами... Мисъл, какво е това? Какво имаш в главата си? Как можеш да помислиш, че някой ще дойде, ще вземе детето или някакви дъчани или какви бяха? Норвежци. Норвежци. Това беше страхотна конспирация. Направо увиривата. Норвежците, да. Няма либерализма няма алтернатива. Нали, либералния свят няма алтернатива. Има ценности, които са присъщи за консерватори. В смисъл има някакви ценности, които са традиционни и така нататък в консервативния модел на мислене. И те са много важни. И някакси трябва да се съобразяваме с тях. Но това да си либерален е за мен поне той е състояние на мислене. Не можеш да го... Не мога да започна да го анализирам. Ми според мен ключовата дума в либерализма е приемане. Приемане. Как можеш да приемаш? И всъщност, кога либерализма се отвръща от себе си, знаеш ли? Кажи ми. Така си мисля. Когато той започва да не приема неприемащите го. Когато той започва да не приема самите себе си. Когато той налага либерализма налага силово неща. Това вече отвъд и ти си минал границата като либерал и ти вече не постъпваш либерално спрямо другите. Това за мен е това махало, но то ще се измаха, то ще се мине и твърде вероятно си минава и сега. Нещо, което но не... тук ще ни да гледам консерватори, дето ми се правят на консерватори, ами какъв консерватор си ти като си... В смисъл... Аз знам няколко от тях, разбираш ли? Да. Ма виж му личния живот, виж му ценностите. Къде ти е консерватизма? Ти знаеш какво да си консерватор? Ама това кълве бе, Захари. Това, това няма нищо общо с консерватизма. Сигурно е така, ама много кълве. И в YouTube има много такива хора, които постоянно пропагандират тези неща. Верно. Са свръхгледани. Просто верно. Защото кълве. Това е истината. Да? Какво казват? Аз ще ти кажа какво пък ми казват на мен, който не се определям като консерватор. Да. На ежедневна база аз съм изложен на тотален интернет тормоз. Да. Защото си казвам нещата така, както си ги виждам. Да. И усмивам съответно тези крайности от тази страна. Но никога не съм отричал и
неолиберализмът като да. Явление. И аз също му се дразня да. И съм правил се... видеа на тази тема. Да. Само като си спомня за един случай от преди няколко години, когато, ако се сетиш, в Австрия, мисля, че ли беше, или в Нидерландия, прекръстиха романа на Агата Кристи «10 малки негърчета». Помниш ли го това? То беше преди много години и не знам дали всъщност се случи. Ми, да, или, беше само, или беше само някаква пускавица, някаква партенка. Не съм май го сигурен. Даваха по новините, между другото. Да. Той вече се казва, те бяха 10. Нали? Да. Таки... Това е too much, така да се каже, и за мен. Да.